Здравейте, приятели! Днес ви представяме с класа W221 с ремонтиран вече усилвател от нас и с добавяне на CarPlay Android Auto интерфейс на марката Mr. 12V. Мога да кажа, че един от най-добрите CarPlay системи, тъй като сигнала влиза по оптика и няма загуба на качество. Системата го вижда като оригинален TV тунер. Директно го избираме с бутона видео. В момента музиката от флашката свири. Тук може да си разглеждаме информацията. Бутона Return. Отиваме на видео и си пускаме видеоклипчетата, които също сме качили на флашката. Тук може да ги разглеждаме. Бутона Return, излизаме и отиваме в Android Auto. Ето го Android Auto. Split Screen му даваме. В момента ни зарежда Waze и Simple Radio. Това е приложение, което ползва световни радиостанции и е безплатно за iOS и Android. Лично аз си го ползвам винаги в моята кола. Тук ви излизат всички приложения инсталирани за Android Auto. Ако искате вашата кола да добие такава екстра, не се колебайте да се свържете с нас. Това е от нас, приятели, до нови срещи!